ascultă. Vreme să vulcanite dvuboi. Este furii, uragani, prirodni evlei. Битки на световно ниво. Бетон е тапене. Ще накарат треньорите да не знаят какво да правят. Това ми се къса сърцето в момента. Но едно ново правило ще промени играта. Всеки треньор ще има уникалната възможност да спаси и двамата в битката, вместо да избира само един от тях за отбора си. Гласът на България. Сезон 10. Вокалните двубои. Та малка България. Какви големи гласове ражда. По изключение в събота. От 20 часа само по BTV.